И какво става, хора? Аз съм Дербегейн и ще ви покажа един много як канал. Веско БГ, това е реклама на канала му. Ето, аз съм се абонирала, можете да се абонирате за него. Значи това е изключително як канал. Изключително. Много се кефя, когато качи някой нов клип. Предимно снима на FIFA 15 и 16, всичко за мобилни устройства. Прави и влогчета. Surgeon Simulator, един клип има, на Pool има един клип, на Minecraft Edition има един клип. И да, това са неговите клипове. Много як канал, изключително як канал. Много як човек. Също така, значи на 50 абоната прави 1 милион коинса giveaway на 15 New Season, а пък доколкото разбрах, също така имаше и на 100 абоната 10 милиона giveaway, 10 милиона coins. В 15 New Season сега ще му покажа фейс, така. Значи сега ще видите какво е пакнал и ще го един 94 оверал, ето Левандовски има в 10 Season 104 оверал. Снайпа. Ето го и неговия отбор, вижте Меси и Роналдо. Колко яки играчи, много е импресивно. И гати играчите просто наистина гати човека. И да, хора, надявам се да ви е харесал клипа, ако е така, дайте лайк, абонирайте се за него и за мен. И чао!